За командир на групата за комуникационно-информационна поддръжка е назначен капитан Ивайло Марачански. Именно на него командващият съвместното командване на силите генерал-лейтенант Любчо Тодоров връчи сертификатът за участие и пожела успешна мисия. Нашите очаквания са, че вие ще продължите с успех да надграждате извоювания висок авторитет сред нашите коалиционни партньори в настоящата операция на НАТО, в която вече два пъти участвахте и ще дадете своя реален принос за изпълнение на поставените ви отговорни задачи. От своя страна капитан Марачански благодари за оказаното доверие. Също така бих искал да изкажа нашата признателност към съвместното командване на силите и към мобилната КИС за силната подкрепа по време на цялостната ни подготовка. През изминалите 3 месеца ние наистина положихме неимоверни усилия, за да можем днес на спокойствие да потвърдим, че се чувстваме подготвени, силно мотивирани и уверени в себе си, че можем не само да изпълним поставените задачи, но на първо място да защитим авторитета, името на страната и българската армия. До 31 юли деветимата военнослужащи ще изпълняват задачи по комуникационно-информационна поддръжка в щаба на мисията в Кабул.